да ви питам дали сме свободни, защото Бог има своята свобода. Бог е приготвил да бъдете свободни чрез Него. Амин. Амин. И тази свобода тази вечер, тя е за всеки един от нас. Няма човек, който да се дърпа назад. Не се дърпайте. Всичко Бог е промислил ти да бъдеш освободен и ти ще бъдеш освободен в името на Исус. Амин. Халелуя. Брати и сестри, от какво ще ни освободи Божия Син? От какво ще ни освободи Исус Христос? Каква е свободата, която Господ ни предлага? В този свят има различни свободи. Знаете ли? Свобода в много неща. Да живеят, да искат хората. Но тази свобода е различна, защото тя засяга вътрешността ни. Човек отвън може да изглежда, че е свободен, но отвътре никой друг не може да освободи освен Христос. Това, което Бог си обещал, Той е обещал да освободи сърцето, да освободи вътрешността ни, защото тя спешно се нуждае. Ние се нуждаем да бъдем вътрешно освободени от нещо, което ни пленява, от нещо, което ни принуждава да робуваме, да слугуваме на нещо, което, брати и сестри, четеме в Евангелието на Йоанна. 8 глава, от този 32 стих надолу. Знаете, ще ви запозная с тази история, защото тук виждаме един голям спор между Исус и фарисеи и книжници. Хора, които имаха претенции, претендираха и там беше един голям спор. Хората спориха и едните казваха: ние сме вярващи според нашия баща, който Авраама от Стария Завет, и Исус им даваше нещо ново, невиждано до сега. Той им казва: аз ви давам едно учение за любов, за прощение, учение за нови неща във вашия живот, да сте готови да ги приемете. Но те спориха. Имаше една голяма къвга, голямо спорене, роптание. Фарисеи и книжници спориха за това и претендираха за това, че са вярващи и че в тях е Авраама баща им, и че те мислеха за себе си, че са добри в собствените си очи. Искаха да се направят, че са добри хора, вярващи хора, ходят на църква, обличат се добре, добре се поздравяват външно, добре се уважават с хората. Какво други им липсва? Брати и сестри, Божията свобода за нас е Христос да ни освободи от нещо, което е вътре в нас. Искам да ви кажа нещо, което Исус го е казал. Той казва: познайте истината и тя ще ви направи свободни. Амин. Това, за което Исус Христос говори, е да си отворим очите, да искаме да разпознаем себе си чрез тази истина. Брати и сестри, относно Божията истина, искам да ви кажа, че това е огледалото, което може да покаже вътрешността, състоянието на всяко едно сърце. Като застанем пред Бога, ние ще се анализираме. Никой друг не може да се види отвътре, ако Исус ни му покаже чрез истината това, което е вътре в нас. Той каза на фарисеите: познайте истината. А коя е тази истина? Каква е тази истина? Исус говореше за себе си. Той беше сред тях и те казваха: но каква истина да познаем? Брати и сестри, на второ място искам да ви споделя: да, ще бъдем свободни. И след това Исус каза: нима не разбирате, че аз съм истината, и ако синът не ви освободи, няма кой друг. Вие ще бъдете освободени само тогава, ако синът ви освободи. Амин. За какво говори Исус? Той говорише за истината чрез разпознаване в Неговото лице. Той каза: аз съм истината, аз съм сред вас и върша това, което Отец ме е заповядал, и думите, които ви говоря, те са на баща ми, и делата, които вършат, те са на Отец ми. Не вярвате ли в това? Той казва: истината съм аз. Аз съм освободителя и аз съм този, който ще ви освободя. И затова той казва: ако синът не ви освободи, вие няма да бъдете свободни. Ако синът... Нека да ви дам впечатление, да ви дам бързост за тези неща. Никой друг не може да ни освободи от това, което е вътре в нас, освен силата на Исус,
чрез Христос и това, което Той е направил на кръста, ние имаме подаръка да получим и това е свободата чрез Христос в нашия живот. Амин. Брати и сестри, знаете ли колко костваше, колко му трябваше на Исус да направи, да отиде на кръста и да даде живота си на кръста, за да ни даде като подарък тази свобода, да ни подари свободата, чрез която Той е извоювал на кръста. Помислете колко му жертваше, колко трябваше да направи Исус, като трябваше да отиде на кръста и да ни освободи. За какво говори Исус? Познайте истината, тя ще ви направи свободни. След това Исус казва: ами ако Синът не ви освободи, никой друг няма да може и вие ще бъдете свободни само единствено чрез Сина. За кой Син говори Исус? Той говорише за себе си, той говорише за служението си тук на тази земя. И че Бог го изпратил като Син, Синът на живия Бог, в чието лице ние виждаме освободителя, този, който иска да освободи живота на всеки един от нас. Нека да бъде слава на нашия Господ, брати и сестри. Халелуя! Сега, знаете ли, ние говорим за Исус, който е освободителя, но Той говори за освобождението от греха на човека и отделянето на греха от човешкото сърце, и това е свободата, която е чрез Христос във всеки един от нас. Това не е свобода, за която Той ни подарява едно знаме и ни казва: развейте го, но Той е освободителя на греха от човешкото сърце и за всичко, което Той е промислил в нашия живот. Амин? Амин. Нима не виждате, брати и сестри? В този раздразнителен спор, в целият този огън на напрежение между фарисеи и книжници, Исус ги вижда и им казва: не сте чеда на Авраама, но вие сте чеда на дявола. И във вас няма никаква истина. Сигурно има много хора, които се прикриват по този начин. Хора, които не признават Исус и не щат. Хора, които бягат от Бога и не щат да се освободят. Защото виждат себе си, че са добри, но в своите си очи. Сигурно има и такива хора, които казват: добри сме, вършим добри дела, отиваме на църква, прибираме се от църква. Но истината е, че Исус е дошъл да ни освободи от греха, на който ние слугуваме. И ако грехът е в нас, ние не сме свободни. Чуйте това. Ако грехът е в нас, ние не сме свободни. И затова Исус каза: ако Синът не ви освободи, никой друг не може да ви освободи. В Галатяни, в този прекрасен стих, в посланието към Галатяни, в 4 глава, стих 6 се казва: вижте каква привилегия ни дава, каква възможност на привилегия ни дава Господ. И понеже в 6 стих се казва: и понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на Сина си, който вика: Ава, Отче. И затова не си вече роб, но ти си син, и ако си син, ти си Божий наследник чрез Христа. Амин? Амин. Виждате ли какво е промисъл Господ за нас? Промисъл е благословението да се отворим и да приемем Божия Син, да приемем Духа на Господа, понеже ние сме вече отворили сърцето си и понеже вече сме изповядали живота си пред Него, станали сме Негови законни синове и Бог е решил да ни изпрати същия дух на Сина си, този дух на Сина Му, който извиква от дълбочината на сърцето от всеки един от нас. Вика към своя Бог. Думите са: Ава, Отче. Нека всички да ги изповядаме. Ава, Отче. И това Ава, Отче означава татко мой. Как Исус присъства, е навлязъл в нашия живот и от вътрешността на всяко едно сърце Той вика към своя Бог. И думите са: Ава, Отче, което означава татко мой. И ако Исус е в нас, Той ни показал, ни е дал вече примера и Той ни показал как ние, чрез новородения си дух, можем да извикаме като Него и думите ще бъдат същите. Ава, Отче, което означава татко мой, мой духовен баща.
Благодарим на Бога. Амин. И това е възможността. С всичко това, което Исус спори с хора, им казва истината да я познаят и Той обещава, че Синът ще ни освободи. Слава на Бога! Ние сме свободни и сме получили Духа на Исус Христос, чрез който ние извикваме заедно с Него от дълбочината на сърцето си и нашия новороден дух вика към своя духовен баща и думите са Ава, Отче. Амин? Нека всички да кажем сега. Ава, Отче. Хайде, по-смело. Ава, Отче. Знаете ли какво означава това? Мой татко, мой баща. Кажете, Ава, Отче. Ава, Отче. Име ми ще да го изсъмня. Така не се вика, защото не сте сигурни. Защото не сте сигурни, защото този дух липсва. Липсва това, което може да извика заедно с вашия дух. Брати и сестри, ако е за пари, ще извикаме. Ако е за евро, ще извикаме. Ако някой от Германия ни призове, ще извикаме. Ако е за нещо друго, ще викаме. Но аз ви предизвиквам, че Словото, което ни казва, че можем да получим Христовия дух и чрез него можем да извикаме към духовния си баща. Знам какво направи Исус за мен. Той ме е променил и Той ме е родил и аз съм излязъл от рождението на силата на Святия Дух. И като нов човек, като роден от Святия Дух, аз мога да извикам Ава, Отче! Амин! Защото обичам Бога и духът ми обича Бога и животът ми обича Бога. И всички нека кажем Ава, Отче! Ава, Отче! Халелуя! Понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни, в сърцата ни. В сърцата ни го изпратил. Ние имаме полученото присъствие, ние сме приели Духа на Христос в сърцето ни, във всяко едно сърце да царува Христовия Дух. Той ще извика и ще ти покаже пътя към небето. И чрез същото това, което Той е извикал, Той ни е показал, ние имаме вече виждане, имаме откровение, имаме пътя. Исус е пътят във всеки един от нас. Амин? И като Той е извикал, ние също можем да извикаме като Него. Благодарим ти, Исусе. Възумна църква в 5 глава от първия стих се казва: стойте и така стойте твърдо в свободата, за която Христос ни е освободил, и не се заплитайте отново под робство иго. Какво ни казва апостол Павел към галатяни? Казва ни да стоиме твърдо. След като сме приели такава свобода, след като Христос ни е освободил, и виждаме Божието движение в нашия живот, и виждаме как Бог изявява превъзходството на своята славена сила в нас и чрез нашия живот, дайте ли Павел казва: стойте в свободата, но твърдо стойте, за която Христос ни е освободил. И така стойте твърдо в свободата, за която Христос ни е освободил. И Той ни казва: и не се заплитайте, отново казва, не се връщайте и не се заплитайте към онова робство иго, робуването и отново връщането към греха. Когато ти си свободен човек, когато Христос е в твой живот и ти си Божий човек и виждаш, че Христос ти е освободил, Той ти е дал свободата, на която да стоиш. И Словото казва: стойте твърдо на свободата. Това е място, определено от Бога в твой дух, и Господ е оставил, поставил те и казва: бъди твърд да устояваш тази свобода. Амин. Амин. И Той казва: стойте там. Стойте там. Защо? За която свобода Христос ни е освободил. Защо? Защото това е Божията воля. Христос ни е освободил и Той ни е поставил на място на освещение на вяра в Неговото име да стоим на тази свобода. Но аз ще кажа нещо повече. Ние трябва да се научим да уважаваме и да обичаме тази свобода, брати и сестри. Защото тези, които не уважават свободата, за която Христос ни е освободил, и ако вие не обичате това място на свободата във вашия живот, вие ще се върнете и отново ще искате да се обърнете към стария живот и стария грех ще влезе във вас и той ще разруши всяко хубаво присъствие, което Господ е изградил в вашата вътрешност.
вие ще изгубите всичко, това, което години наред Святия Дух е градял. И вие ще изгубите вашето освещение на вярата, на свободата. Господ ни е поставил, Той ни е казал да ходим в тази свобода. Свободни от греха, далеч от греха, далеч от света, от всичко това, което може да ни заобиколи, да ни плени и отново да ни върне към първоначалното състояние на всеки грях, на който ние под робството го слугуваме, робуваме. Трябва да знаеш дали имаш решение на проблема. Трябва да знаете, че свободата, за която Христос ни е поставил и ни каза да стоим твърди на тази свобода трябва да я устояваме, да уважаваме и да обичаме и да осъзнаваме, че това е Божията воля върху всеки един от нас в нашия живот. Но има и такива хора, които след като са познали Христос, има и такива хора, които след като са познали Христос, и дявол никога няма да спре да ви изкушава и да ви съблазнява, да изпраща тези хубави красоти на всяко изкушение, на съблазни, на суети във вашия живот. Той ще ви привлича, той няма да спира да ви лъже. Той никога няма да спира да ви обикаля, да ви показва красотите на цялата тази измама и лъжа, която изкуствено е направена да ви излъжи, да ви повлече, да ви събори. Ние трябва да стоим твърдо на свободата, за която Христос ни е освободил. И да осъзнаваме, че кръвта на Исуса Христа е минала през нашия живот. И чрез нейната сила, чистотата на сърцето ни, върху тази свобода, ние имаме своята вяра и любов, и търпимост, и служение, и накрая живот за Исус Христос. Амин. Никога, когато ти си в Христос, толкова близо и да си до Христос, когато ти имаш своето общение с Бога и припътваш, и се молиш, и се изпълваш с Христос, тази свобода ти дава по-голяма твърдост и утвърждение на Духа, който е в нас. Тази свобода те прави да бъдеш по-силен, тя те утвърждава и ти растеш. Ти се основаваш върху тази свобода. И се казва, не се заплитайте. Да, имаме свободна воля отново да решим да се върнем в стария живот, но ние ще изгубим възобновена църква. И нещо повече. Ще ви кажа сега. В Галатяни, 5 глава, отново в стих 13 се казва, защото вие, братя, към свобода бяхте призовани, но само не превръщайте свободата в разпуснатост на плътта, в желание, в страст на плътта, но с любов служете един към друг. Стихът е, защото вие, братя, към свобода бяхте призовани и не използвайте свободата за страстите на плътта си. Вижте сега, как дявола по някакъв начин ще се опита да ви даде онази фалшива негова свобода. И знаете ли, дявола днес иска да направи християните да бъдат по-модерни. Вижте сега какво ще кажа. Днес сестрите в Господа, вярващи сестри, могат да си позволят да си носят къси полички, което не е грях според тях. И те казват, какво има толкова? Да, но нека да си зададем въпроса, тази мода позволена ли е от Бога? И позволена ли е в църквата ходенето на сестри с къси поли, за да им се виждат гащите отдолу? Ами, днес много християни си позволяват, държайки с чашите алкохола на видни обществени места, да си позволят да си пиват, да вдигат онези студени бири и минавайки някой, който е с по-слаба съвест, да се нарани да отпадне от своето утвърждение. Тази свобода, виждате, че тя не ни е позволена от Бога. Нека да бъда ясен. След като Господ ни е поставил в своята свобода, Той ни е позволил с тази свобода ние да си правим каквото си искаме. Брати и сестри, днес дявол се опитва да даде една друга, да измине на истинската свобода и да накара хората да се почувстват по-свободни. И вижте сега какво казва Павел. Не употребявайте тази Христова свобода като средство, с което вие да дадете възможност на страстите на вашата плът да изритнат, да изплуват. Брати и сестри, само това ли? Днес хората си позволяват мръсотия и честивост.
Да си отворите ушите, да чувате как хора разговарят за общението през нощта, какво е станало. Или пък да ни дава Господ на децата ни, които от ранната възраст, гледайки порнография, развалят цели си живот за напред с години. И как се оправят всички тези неща, брати и сестри? Не остава нито морал, нито култура, никакво възпитание не остава в живота на хората. Виждате ли? И ще ви кажа открито, много християни днес живеят по този начин, разсъждават по този начин, но това не е Божията свобода. Защото Бог не ни призовава да бъдем до толкова свободни, че да правим каквото си искаме с тази свобода. Вижте, не си позволявайте тази свобода, не ви е дадена да изявявате собствения си живот. Тя ви е дадена, защото Христос ви е освободил от всеки грях, за да не робувате и слугувате повече на никакъв грях във вашия живот. Бог ви е отдалечил и ви е поставил в присъствието на своята чудесна светлина, в Неговата свобода и ви е казал, това ни е заповядано, казано не е, стойте твърдо. Не се казва, гледай каквото искаш, прави каквото искаш, живей си както искаш. Казано е да стоим твърдо и да осъзнаваме онова, което Христос е направил заради тази свобода. Брати и сестри, тази свобода е била с цената на живота на Исус Христос, платена преди 2000 години. Никога нямаше да бяхме получили такава цена, ако Христос не беше отишъл на кръста, отдавайки живота си за всеки един от нас. Да, ние сме свободни и благословени. Благодарим на Бога, можем да се усмихваме и да се радваме, но в никакъв случай не трябва да се валим в мръсотията. В никакъв случай на нас не ни е разрешено отново да се въвличаме в странни неща от предишния живот в нашите сърца. Защото, братя, към свобода бяхте призовани. Не превръщайте свободата в разпуснатост на плътта. Има толкова хора, които се прикриват се, използват Божи думи, искат да се правят неинтересни. Посещаваме църква, ходим на църква, но ще живеем както ние си искаме. Та нали започнахме със самото начало, нали Исус за това имаше спор. Той каза, вие се претендирате, вие казвате, че сте вярващи, искате да бъдете вярващи, да бъдете чеда на Авраама. Искате да бъдете като него, да разсъждавате като него, но не можете, защото вие сте от баща дявол. В вас моето учение няма място. Той казва, не сте познали истината, но аз ви казвам, познайте истината и тази истина е чрез Христос в нашия вътрешен живот. Чрез Исус можем да познаем каква е истината. И каква е истината, брати и сестри? Истината е, че ние сме грешни и грехът ни владее. Това е истината. Да познаем истината. Но за кого? За себе си. Чрез Исус ние можем да разпознаем себе си. Брати и сестри, може би не сте се виждали отдавна как изглеждате. И затова Господ е промислил тази дума. Истина, което означава, за мен поне, тази истина е моето духовно огледало, чрез което аз мога да видя своята вътрешност. И ако имам нужда, ще извикам към Бога и Той ще дойде и Той ще ме преобрази. Амин! Амин. Ако не можеш да се справиш с греха, ако не можеш да се справиш, обичаш нещо, желаеш силно, ти постоянно се грешаваш, с един крак си постоянно в греха, с другия си при Бога. Не искаш, не можеш да се отървеш. Никой не може да бъде сигурен. Никой не може да се освободи, брати и сестри. Затова казва Исус, ако Синът ви освободи, ще бъдете свободни. Никой друг не може да ви освободи. Исус е изпратен за това да ни освободи. И не дейте си мислете, че с идване на църква и с няколко песни и с няколко хвалени и молитви ние можем да се направим, че сме свободни. Не мислете, че вашето покривало външно може да освободи вашата вътрешност. Не! Исус ни казва, ако Синът не ви освободи. Не се казва, ако пеем песни ще бъдем свободни, ако се молим ще бъдем свободни, но ако Христос не ни освободи, ние не можем да се освободим. Понеже толкова е пленителен, толкова е силен този грях, ние се борим с него, не можем да се преборим, но чрез кръвта на Исус Христос, нашите сърца се очистват
и се приготвят за нови неща в Исус Христос. Амин? Ние не можехме, приятели, не можехме по никакъв начин да искаме да се освободим. Но сега, вижте, кръвта е промислена, кръвта на Исус Христос ни очиства, помага ни, въздига ни, приготвени. Вижте, Исус ни е поставил на място на свобода. Трябва да осъзнаваме това нещо. Трябва да искаме да се радваме. Да благодарим на Бога. Ние сме свободни. И както говорих до сега, брати и сестри, споменахме, че тази нечестивата свобода не ни е даденост от Бога. Ние не трябва, като вярващи, да си позволяваме, че свободата в Христос е нещо, което ще ни води към нечистота. Не вършете грях. Не позволявайте на нищо, което е нечестиво и на дявола, да навлиза в място във вашия дух и във вашите сърца. Не, защото отново това ще се превърне като връщане и слугуване отново на греха. И Словото казва, не се